Здравейте хора, в днешното видео ще ви показвам неща от бюрото ми. Пишете долу в коментарите кога се изгледа видеото, дали имате същите неща като мен. Това, че преди да започнем видеото, да се абонирате с камбанката и лайкнете видеото, за да виждате толкова много видеа. Ако събере 100 лайка това видео, ще пусна втора част, ама по-скъпи неща. За да искате такива неща, абонирайте, лайкнете го и като стигнем 100 абоната лайка, ще направя втора част. Така че да започваме. Първото нещо е това. Лепяш го е така и то залепа. Това е Тему. Да знаете. Може да го поръчате. Има и други цветове, ако не сте фен на синьо. Има зелени, черни, розови, ако сте момиче. И други. Второто нещо, което ще ви покажа, е несесера на Кристиано Роналдо. Лайкнете видеото, ако сте за Роналдо. Абонирайте се, ако сте за Меси. Това е второто нещо. Пак е от Тему. Мисля, че от Тему. Да прави файлото давно. Имам и раница, чакайте да я взема. Ето и раницата, вижте как представлява. Тук има джобчета. Обширни. Ето има вътре неща. Това съм за DVD. И това е комплекта. Просто не съм я оставил на бюрото, защото е комплекта, пък не сераме в бюрото, на бюрото. Нека да започнем към трети рунд. Третото нещо е от един нон-стоп. Каза Сапачо. Нали да знаете филма Squid Game? Ето това е Squid Game. Даже мога да покажа предизвикателство. Сега ще го правя. Вау! Тя си изплаших. Но, чай. Опа. Но, 2, 3. Но. О, не мога. Мога до 3. Мога да ви покажа. Мога да направя, ако съберем 200 лайка. Ако минем 100, правим втора част. Ако минат 200, правим втора част и ще може да гледате как играя в Fortnite. Ако искате да играете с мене, ника ми ще го покажа в... Ника ми мога да го кажа долу в коментарите. И ако искате да играете с мене, мога да ви го кажа даже. Знам го наизуст. Ето ще ви покажа. Чакайте, стойте. Това ми е вика. Чакай. Това на обратно и да се вижда. Чувате ли ме? Главно К. Изчакайте. Главно К е само да ви покажа и на клавиатурата. Как? Ако сте на клавиатура, да го напишете. Така. Чакайте. Опа. И това. К, Р, малко Р и С. Само К е главно. След това долна черта. Fortnite, главна буква Ф, О, Р, Т, Н. Не, до някъде е с главна буква го напишете и само Ф е с главна буква. След това без разстояние, само Fortnite 10, без разстояние. Без спейс да натиснете. Така, това ми е ника, мога да играете с мене. Мога да ви го напиша в коментарите, както ви казах.
Ето го следващото странно нещо. Това е химикал. Как знаете? Ако имате, пишете долу в коментарите. Това беше от отдавна. И следващото, без да казах следващото в другото, следващото е, знаете какво е? Това е молив. Вътре порасва трева, това е най-яко. В Карлово е, аз сега не живея в Карлово, там просто хода. В Карлово съм го купил. Помня. И следващото е... Само да ви кажа, че пак е Squid Game. Виждали сте ги... Виждали сте ги и в други видеа. Няма повече вава. Това гонги. Имам и още едно, където е негумено. Затова, че сега ще ви го покажа. Ето, отваряме го. Ако не знаете какво е гонги, от пак от Squid Game, както ви подсказах. Един друг ви подсказа, не аз. Въй! Че това отиди и падна щеш. Това не е далеч. Това е събори. Една от наши украс, знаете ли как прави? Така. Тъй, че поблизо. Така прави. Бежи. Чакай малко. Не го направих хубаво. Опа! Уау! Така прави. Така, това не беше интересно. Ако ви беше интересно, слагайте лайк до 100 и до 200 хиляди. 100 и 200 лайка да съберем. Следващия рунд е... Следващото нещо е това ръкавиците ми, които предспазвам. Те са от един сайт, мога ги поръчате, ако искате. Линка долу в описанието е. Това беше много бързо. Следващото е пучка. Това нещо. Това го фърляте, идва ви е така и бам! Това е много яко. Ето го. Това забравих му името. Пишете долу в коментарите как се казва. И кажете ми, защото сега играя. Сега съм го пуснал на PlayStation. Кога сте видяли това видео, моля ви, приемете ме на покана. Ако след 5 часа да ми дадете покана, защото съм на училище. Следващия рунд. Продължаваме към следващия рунд. Ножица от Kaufland в Пловдив. Тази беше някъде тук. Сега го намирам. Следващото нещо е това нещо. Това е от една екскурзия. Не знам в кой клас. Мисля, че в трети клас. Беше сега съм четвърти. Това беше някъде екскурзия в София. Мисля, че. Не знам къде беше, забравих файлото. Само ви покажа и програмата, каква няма. Това няма толкова бързо, няма да го прочетете. Ай към следващия рунд. Бам! Тези два парфюма. Това са ми отдавна, това са ми детски, нямам други. Този е нов, няма използвам. Сега ще се напръскам.
Влезе ми в устата. Ай към следващия рунд. Бам. Ще ви покажа грамотите ми. Те са... Мисля, че само една откривам за сега. Инки е много. Следващия рунд ще е много як. Тук, докато си търсих нещото, ми падна картината и беше... Хора, върнах с грамотите от 5 часа. Ето я, намерих я. Другите съм ги скодирал някъде. Това е по аз и знанието. Не знам какво е това. Какъв предмет. Чайте, пак ще пане картината. Слабо, че не пада се. Аз се хванах и така. Тя се пада. Следващия че е уникален. И бам! Следващия рунд е този дракон. 3D дракон. Който може да се спреш котицка. Това е от Тему. Може да се го поръчате. Пишете 3D фигури и то ви излиза. Това за хлеба беше тогава. Забрех. И това беше... Чао от мен, абонирайте се с камбанката и гледайте новите ми видеа.